Здравейте, това е следващия епизод на Survival. Не съм снимала доста време, защото съм наказана. В миналия епизод си направихме тази къща. И сега мисля да правя, да си обера първо градинката. Защото аз съм снимала от много време. Защото съм наказана. И сега, докато нашите ги няма, изгробих един момент да снимам. Защото ако ме видят, няма да им позволя да сядам. Епизодът ще е кратък, защото всеки момент може да дойдат. И това ме притеснява. Този епизод просто ще направя някои главни неща, като убера тези глупости тук. Изчакайте секунда. Тук съм, може да ме чувате слабо, защото да не знам, що. Време да си направя една мина в къщата и една брадва. Оф. Не натам, натам. Значи, секунда само. Епизодът ще е около 6-7 минути. Не повече. Даже и по-малко може. Защото, знаете. Да. Само една мина да направя. Една лекичка, така малка. И да. Така. Добре, това мисля да е епизод, защото няма какво да снимам повече. Направих там някои неща и в това, докато съм наказана, ще снимам така по един епизод, с когато нашите ги няма и това. И чао!